Казвам се Нора Иванова. На 36 години съм и живея в град София. Работя като операционна сестра и съм много горда с това нещо. Най-голямата ми мечта е да имам хубави зъби и да мога да се усмихвам. Сега тази мечта се сбъдва. И аз просто не мога да повярвам все още, че това се случва и че точно на мен се случва. Но съм изключително щастлива, защото сега, след тази усмивка, аз ще подобря здравословното си състояние и ще мога да се храня нормално. И като една суетна жена, каквато смятам, че съм, и както са всички жени по принцип, ще имам по-голямо самочувствие, ще се усмихвам повече, ще бъда по-уверена в себе си, че имам една по-красива усмивка и едни прекрасни зъбки. Доктор Бялев и целият екип на Impression Dent ме карат да се чувствам изключително спокойна. Те са като едно малко семейство, което предразполага към абсолютно спокойствие. Нямам притеснения, защото знам, че съм в най-добрите ръце. И се чувствам много добре. Знам, че всички ще направят най-доброто за мен, за което съм им изключително благодарна. Винаги съм имала изключително много мечти. Винаги съм мечтала да бъда модел, да се занимавам с някакви екстремни спортове. Тя обича всичко, поглъща всичко, иска всичко. Иска да опита от всичко. Енергична е много и значи даже по някой път аз я спирам и казвам: мамо, живота трябва да е малко по-спокоен, малко по-монотонен. Значи бих искала в момента на местото моето да бъде мъжа ми, т.е. баща е на Нора, защото той е този, който на 14 годишна възраст, когато Норчето беше, той я подкани, защото тя е била винаги принцесата на тати, естествено, подкани към моделството и тогава тя започна да се занимава с моделството, ходеше по конкурси и много обичаше усмивките, камерите. Имах няколко договора с няколко известни модни агенции и така започнах да се занимавам с това нещо. Доставяше ми удоволствие. Обичах камерите, обичах това да бъда център на внимание. Нора беше най-щастлива, когато за пръв път поех сина си в ръцете. Това беше момента, в който осъзнах, че от този момент нататък аз трябва да се грижа вече не само за себе си, но и за още един живот. Това беше момента, в който си казах, че трябва да дам всичко от себе си, това дете да има най-добрия живот, най-доброто детство и че винаги ще бъда до него и ще го бутам да върви само напред. Мама не е строга, но когато става въпрос за учене, е строга. Обичам да ходим в парка, да разхождаме кучето, да играем футбол, баскетбол. Мама играе в футбол с мен, но не се справя много добре. Родена съм в Република Коми, но когато бях на 1 годинка, моите родители се върнаха да живеят обратно в България. И съответно в град Лом. Там премина по-голяма част от моето детство. Учеше в Ковачица, след това учеше в Лом, завърши 11 клас. Нали така? Не. И що да не? Учеше в добра професионална гимназия за готварство. Да, и след това медицински университет. Това, след това знам. Доста време измина, докато естествено да сбъдне пак своя мечта. Тя реши да следва медицина. Бяха минали, може би, 2-3, даже ако не и 4 години след училището, когато тя реши когато реши да учи. Не беше много добре финансово положение при нас, но двете взехме решение, че тя ще учи, ще го завърши и аз ще помагам с каквото мога. Най-трудният момент за мен от моя живот
Беше момента, в който записах да следвам. Тогава сина ми беше на 3 годинки. И се наложи да го оставя на грижите на майка ми и на баща ми. Защото аз записах да уча редовно обучение и нямаше как да съм постоянно до него. Прибирах се веднъж в седмицата или на 2 седмици, но това не ми беше достатъчно. Той беше твърде малък и когато се прибирах, винаги ме чакаше с една огромна усмивка и ми казваше: мамо, какво си ми купила, какво си ми донесла този път? Докато следвах, работех на няколко места и съответно с паричките, които изкарвах, винаги гледах той да има подаръци, когато се прибирам вкъщи. Трудно ми беше, много трудно ми беше. Смятам, че начинът ми на живот, който се е стекал до момента, има влияние на моята усмивка, защото аз съм живяла под доста стрес. Доста напрежение премина през живота ми, доста трудности преминаха, което оказаха влияние. Постепенно започнала да губи зъбите си, което естествено, като всяка майка, ти е тежко на сърцето и ти се иска тя да й се появи отново усмивката, защото тя се усмихваше, изведнъж усмивката изчезна, радостта от очите й угасна и да, тя е лъчезарна, тя продължава да излъчва сила, но усмивката я няма. Имало е моменти в живота ми, когато зъбите са спирали да направят дадени неща. От притеснение, че нямам хубава усмивка, трудно съм излизала да говоря пред хора. Докато следвах, имаше почти през цялото време, ходех на конференции, представях свои публикации и трябваше да говоря пред доста публика, което беше за мен изключително трудно, защото гледах да не си отварям много устата и да не се личат много зъбите ми. Нора се налага да мине от няколко етапа за лечението. Първото, което е задната част, където и са дъвкателни зъби, където има липсва, там ще мине през имплантологично лечение, където нашия имплантолог доктор Главинов ще ги постави имплантите. А на втория етап, където имаме да се направи също така и няколко екстракции, да могат да се направят да и се възстанови изцяло лигавицата. След това едновременно ще работи нашия специалист доктор Кара Есенов с ендодонско и терапевтично лечение. Третия ще съм аз, ще направим препиляването, взимане на отпечатъци, сканиране на зъбите. Ще мине от етап на временни зъби и накрая се надяваме всичко да бъде наред, да мога да поставим постоянната конструкция. Тук нашата ни идея е изцяло всичко, което и се нуждае на пациентката, да мога да го направим всички нашите специалисти около време 3 седмици.